Значи сега казваме как се прави безглутеново тесто за пица. Безглутеново тесто за пица. Използва се пак безглутенов микс, без значение какъв е. По същия начин се замества. Единственото изискване е да бъде малко по-меко тестото, за да може да се разтегля. И тогава, като се включи в тази хлебопекарня, включва се на програма, която е единствено за месене на тесто. Оставя се да си се набухне вътре, след това съответно се разделя на порции, в зависимост от големината там на тавата, в която ще правим пицата. И се разтегля с намазнени ръце. Отгоре се намазва с масло или с зехтин, слагат се лютеница, доматено пюре, кой както обича, нали, по вкуса, това е и каквито други продукти, без глутенови. Нали, отгоре кремвирши, проверява се съдържанието на кремвиршите. Почти няма шанс кремвиршите да са. В общи линии една много добра вегетарианска пица може да се получи с кашкавал, с сирене отгоре, яйца да се сложат. Печенето си се пече като другата. Няма промяна. Примерно 200 градуса, да, и се проверява. Добре е, за да стане по-хрупкава самата коричка, да бъде по-тънко разтеглено самото тесто. Но примерно от 500 грама брашно, което замесваме като тесто, можем да изкараме 2 големи пици като големина на голяма пица, която се продава в заведение. Значи тя има ето такава големина. 2 големи тави. От същото тесто могат да се правят мекици. Те стават наистина невероятни. Просто в тестото, който не понася пърженето, между прочим, със същото тесто, на времето баба ми правеше за мен, правеше така наречените от нея кръстаци. Значи тя ги печеше на сач. Разтила го тестото, разтила го, нагъва го и го пече вътре с сиренце или с кашкавал и го печеше на сач. Баница обаче не става, за съжаление. Баница на сач не става. Не става баница с глутеново брашно, защото точно глутена, доколкото. Става, но аз трябва да ви кажа, че в това безглутеново брашно, което се продава по нашата аптечна мрежа, за да се добавят точно тези лепливи свойства, за да може да се разтегли, да се разточи, трябва задължително в него да има ксантан гум. А в нашето брашно има желатин. Няма ксантан гума. Желатина не е достатъчно еластичен, за да опъниме тестото на тази кора, която точим. Има фирма, която продава, и аз съм купувала от нея ксантан гум и гуар гум, които се добавят в хлябовете. Преди да открия тези готовите смеси, си правих сама всъщност безглутенова смес. Да, сама я правих. Но купувах от една фирма. Трябва ли да я кажа фирмата? Те всички я знаят, Аналитика. Аналитика, да. Аз не я знам. Да. Всички, в смисъл в интернет първото нещо, като се търси. От тях купувах в много голямо количество това, което купувах, но то се слага по половин чайна лъжичка. Достатъчно е, за да може след това да се дръпне съответно кората.